И така, след като миналия път началото на месеца, т.е. началото на миналия месец, март, в един хубав слънчев ден прегледахме за първи път тези кошери, разпечатах им от останалия мед. Днес, 12 април, ще направя същото нещо. Исках да направя малко по-обстоен преглед на пилото, но времето е леко променливо. Духа слаб, но студен вятър. Има леко облаци и температурата около 15-16 градуса. Тук те първо започват да цъфтят плодните дръвчета, джанки и други. Т.е. около 2 седмици по-назад се движи времето, отколкото е в София. И сме на 800 метра над морска височина. Затова няма да бързам с поставянето на рамки за изграждане. Горе-долу след около седмица-две вече ще е подходящо. Освен това, рамките за изграждане, те могат да попречат за правилното развитие на семейството. Така. Еми окей, да отвориме кошерите и да им дадем малко нектар, малко мед по-точно да им разпечатаме. Ето активността на този кошер е доста средна в активност. Когато преглеждате входа на кошера и пчелите, никога не заставайте отпред, защото те, излитайки или прибирайки се, ще се блъскат във вас и могат да ви ожилят, естествено. Иначе така отстрани, ако ги наблюдавате, няма проблеми. Да погледнем какво се случва вътре. В кошера 32 градуса, 33 почти. Под покривното пространство на кошера 23 градуса, а външната температура е, както казах вече, около 15-16 градуса. Усеща се, хладно е. Освен когато вятър разпре да духа и препича слънце, както в момента, но като цяло, отваряйки кошера в такова време, ние нарушаваме микроклимата вътре и това може да се отрази зле на семейството, затова трябва да бъдем прецизни в работата с пчелите, когато външните условия не са на 100% подходящи. Сега ще отворя леко кошера в задната страна. Температурата 33 градуса вътре, която е. Сигурно показва, че вътре има пило. Което означава, че майката снася яйца. И семейството също така полетежа отвън. Явно се чувства добре. Сега ще погледна през прозореца. Да. Семейството е на колко? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На 8 междурамия. Доста пчелиства. Затова няма да ги отварям и да ги притеснявам в момента, въпреки че имах идея да проверя пилото на колко рамки е. Но понеже метеорологичните условия не са оптимални, затова няма да го направя. Това, което ще направя е в края на семейството. То се намира ето тук в тази по-предна част. А тук от края има пити с мед. Или поне миналия път имаше. Съмнявам се да се ги изконсумирали. Затова ще им разпечатам от този мед. Като начинаеш пчелар, много пъти съм правил грешката, но пък тази грешка ми е донесла доста опит. А именно, да се опитвам
да си свърша на 100% замисленото преди да дойда на пчелина. И какво се получава тогава? Подходящо или не, аз решавам, че ще отворя кошера. Пава по шалката, опушвам пчелите, създавам им смут и преглеждам цялостно кошера. Те по някакъв път са толкова ядосани, че излизат и почват да ме живат. Обаче в един момент си казах, че това не е добре нито за мен, нито за тях. И просто реших да следвам естествения им жизнен цикъл, без да ги пришпорвам. Сега. Между другото, от миналия път са изконсумирали меда, който им го разпечатах. А това е супер вкусно. Този восък би могъл да се събира в една чиника или купичка и с меда заедно. Аз колкото ми е вкусно, изяждам, другото го изхвърлям. Но по принцип е ценен ресурс това. И имайки преди, че една пчела произвежда около половин чайна лъжичка мед през живота си, е хубаво да ценим всяка капка. Сега ще проверим малко по-навътре какво става. Между другото, запасите от мед са им намалели значително на фона на това, което беше предния път. Което е добре от една страна, защото семейството се развива. От друга страна, дано скоро започне нектаро отделянето по-обилно. За да не гладуват. На тази пита се вижда прашец в дъното на килийките. Ето тук се вижда пило. Няма много да ги вадя, защото, както казах, е студено сега. И аз им нарушавам микроклимата по този начин. И те после консумират мед, за да си възстановят този микроклимат. Освен това може да изтине самото пило. Който не знае какво е пил, да си прочете книгата. Шегувам се. Пилото са яйцата и ларвите на пчелите. Еми окей, разпечатах им около половин килограм мед. И им го оставим.
Ето тук има още малко. Пита с търтеви килейки. Тази пита е добра за събиране на мед, но не е добра за отглеждане на работнички, пчели работнички. Тоест невъзможно е в нея да се отглежда пчели работнички. Но могат търти да отглеждат. Окей, както и предполагах, времето не е все още съвсем подходящо, за да ги разширявам или за да им слагам летви за изграждане на нови вошечни пити. Затова ги затварям и с този кошер горе-долу това е работата днес. На следващия кошер какво става? Имаме летеж, влизат пчели с прашец вътре. Не знам колко се вижда. Да, ето. Тук имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Някъде 9 междурамия има с пчели. Трябва да ги погледнем вътре. След като си пренесох двата инструмента, отваряме този кошер. Сега тук имам леки притеснения относно запасите им, защото миналия път имаха запаси с мед стабилно. Но като гледам предния кошер как беше консумирал, сега трябва да видя тук какво се случва. Ето слънцето се скри, пчелите веднага станаха доста нервни. Ето тази, например, си е извадила жилото. Понеже се опитват да налитат към мене, затова ще си облека булото, за да погледна последните 2-3 пити как са. Само в рамките на няколко минути настроението на пчелите коренно се промени. И това може да се дължи на фактор време, но може да се дължи и на фактор, че нямат достатъчно медови запаси. Защото генетично са от една и съща майка и този предишния кошер. Тоест гените им до голяма степен са еднакви. Ето тази пита миналия път казах, че я бракувам, защото е неправилно изградена. Обикновено при така по-нервни пчели, ако трябва да отворя кошерът, пава пушалка. Защото малко или много има значение това нещо. Обаче, когато мога да няма пала, няма пала. Хубавото е, че тук има мед. На следващата пита също има мед. Така само леко като я отварям и като я повдигам около килограм и нещо. И понеже после ще ми е трудно да прибера пчелите обратно без да има жертви, затова ще преустанова прегледа до тук. Очевидно е, че има добро развитие. Няма защо да ги притеснявам повече. Айде, прибирайте се. Хоп.
Сега, по принцип бих искал да им разпечатам малко ето от тази пита. Да я оберат и накрая да я махна, защото и тя е неправилна. Тази така или иначе няма нищо в нея, още сега я махам. Тази също. И следващия път трябва да сложа нови сензорни рамки за изграждане, когато ще има повече приток на нектар. В момента и да сложа рамки за изграждане, те няма да ги изграждат, защото природата едва сега започва да се събужда тук. Джанките цъфтат, разбира се, но те са слаби като отделяне на нектар. Това, което аз правя в момента с изтръскване на пчелите, по принцип може да го правите по някои други варианта има. С специални четки се продават в пчеларските магазини. Това е едното. Другото е, ако нямате четка, с трева, така откъсвате някой стрък трева и с тя ги измитате от питата. Или както аз го правя. Проблема с тръскването е, че не винаги работи добре това. Тоест, може да ги ядосате. Пак зависи как се прави. Аз съм установил обаче, че това е най-бързия и ефективен метод. Пък от друга страна и много рядко се случва наистина да се ядосат пчелите. Но зависи от системата кошери, защото ако това го направите на дан блат кошер, както е отворен целият кошер отгоре, със сигурност няма да им хареса много. Но тук при този тип кошери е хубаво, че не отваряте цялото пчелно семейство наведнъж. Добре, това има достатъчно. Между другото, меда е съвсем различен от този мед, който беше в другия кошер. Този е светъл на цвят и е... в него няма мана. Я да го пробвам. Уникален мед. Просто е супер. Я вижте какво има тук. Някакъв бръмбър ли е? Нещо се е опитвало да влезе в кошер. Добре. Харесва ми развитието на кошера, затова няма да го притеснявам. Очевидно има майка, която снася, доста пчели има. Пчелите си пазят кошера. Нашият прашец, това са все добри показатели. Още един преглед, след една, максимум до две седмици и тогава вече, според метеорологичните условия, можем да разширим кошера. Тук имам една отводка, която е миналогодишна, може би. Забравил съм не заради друго ми, защото откакто съм я направил, не съм ги отварял тези пчели.
нямах кошер, в който да ги сложа. Обаче там има тясно със сигурност. Затова тази година ще ги премести в ето онзи Дадан Блад кошер там. Обаче времето трябва да се стопли още малко. Работят добре, вкарват пършец. Окей са. И сега ще направя преглед ето на този последно на Дадан Блад кошера. Какво виждаме? Виждаме, че има пчели на входа. Влизат и излизат. Вкарват прашец. Добре. И на тези също малко ще им разпечатам мед. И ще ги оставя да се развиват до след една две седмици, когато ще дойде време да отворя кошера, да извадя питите за бракуване и да сложа нови пити за изграждане. Сега тук в този кошер семейството се развива в тази долна част на кошера, а в горната част има два магазина. В тези магазини те свират мед, когато му дойде момент. В момента те са преградени тук, да не се качат нагоре, за да се развива семейство в долната част. Тук в магазините имаме пити с мед, който те са събрали миналата година и аз не съм извадил от кошера. Ето тази пита, примерно ще си я взема сега с мен. Това е пита, изградена изцяло от пчелите. Няма тел и вошна основа, както се вижда тук в горната част. Тоест аз съм сложил дървената рамка. И всичко останало, те са го направили сами. Тук също има няколко пити с мед. Аз миналия път им бях разпечатал ето тази. Те са го изконсумирали, обаче тук където е тръгнал да кристализира, самите кристали не са могли да ги изядат. Ето тук примерно се вижда телта. Това означава, че тази пита е с вошна основа. Тоест тази пита е предвидена за центрофугиране, а не за пресолване. Ето тук е преградната дъска. Има една цепка, която е оставена. Те от нея се качват нагоре. А по принцип тази преградна дъска долу се маха, за да могат свободно да се качват в магазина по време на медосбора. Сега ще разпечатам една пита от магазините и ще им я сложа.
по същия начин се разпечатват фитите преди да бъдат центрофугирани, между другото. И това, когато става въпрос за няколко фити, когато става въпрос за повече, трябва да има специални вани, където става по-бързо самото разпечатване. Един огромен гущер минава покрай мен. Зелен. Случвало ми се също змии да виждам смокове. Цяло те не си пречат пчелите. Мравки често, те също не пречат на пчелите. Еми, окей, това е. За момента не искам да отварям кошера долу в плодника да гледам какво става, защото времето е малко студено. Освен това, специално за да дам глад и многокорпусни кошери, предпочитам да си запавя пушалката преди да ги отварям. Но понеже сега не е наложително, няма да го отварям. Добре. Ето имаме и от днеска 1 кг хубав мед. По-късно ще го пробвам. С прегледа на тези 3 кошера днешното посещение на пчелина е към края си. Целта на тези посещения е, и по-точно на клипчета, които правя, е не да сбия информацията, а да видите реално колко време отнема един преглед при различни условия, при различни цели. Както казах, това са моите цели, не са огромни дойви на мед. Моите цели са разтоварване, медитация заедно с пчелите и, разбира се, мед за семейството и приятелите. Ако решите да отглеждате пчели професионално, да добивате количество мед, техниките са малко по-различни, кошерите също. Дадан блат кошер е подходящ за целта, многокорпусния кошер е подходяща целта, фарар системата също е подходяща, топ бар кошерите, те няма да ви дадат максимално количество мед, защото там пчелите са съвсем близко до природата, т.е. не им слагате помощни средства като вочни основи, например. Също така не се подхранват, освен със собствения си мед. Това, което направих днес, е едно минимално нещо, което пчеларя би могъл да направи, за да подпомогне семействата да се развият по-бързо на пролет. Да им разпечата меда, който им останал от миналата година. По този начин те започват развитието преди да е започнало нектароотделянето. И когато започне нектароотделянето, ще има достатъчно летящи пчели, за да започнат събирането на стоков мед. Евентуално, разбира се. Ами окей, това е за днес. Очаквайте следващото включване на този пчелин след между 1 и 2 седмици. Бонус за
по-любопитните. То не за по-любопитните, но просто останах и ми направи впечатление, че се струпват пчели на тапата. Виждате, има три малки дупчици. Тази тапа се отстранява даже и сега. Най-вероятно сега става струпване само по тези най-слънчеви часове, между 12-2-3 часа. А по принцип тази тапа трябва да се махне, когато почне обилното нектароотделяне. За да улесним пчелите да не се струпват на входа, да не става опашка, за да работят по-ефективно. Но за сега я оставим.